Потрушились, что ты сказал. А тебе сандали как писа. Китайцы. Вот и левенцы. Вот и левенцы не ребулит. Китайцы резко ми изглежаш скованит. Да. Опа, не ему зачем. Къде да сто си дошел? Добър вечер, зрители и любители. Да, здравей, кажи. Как ме ти са спартанци? Кога? Преди години. А останах само я, ти се така. Просто инфлация, ти се така. Спартан! Tonight, we die in hell! Street! А вы спестите за този войни? Tonight we die in hell! Това се прережда като спартанци! Тази вечер се рече ме пада! Вижте така се! Свето! Ако ме гледаш! Ако не ме кокаме, ти би доле си! Вижте така! Къде е моя приятел Сиромахов? Известен като е родит! Но това така давай! Според мен, обаче тази вечер няма да вечеряме, защото на Спарта е яко криза и те така те. Да го убия ли? Не, не, не. И този не. Защо се смее, защото си елан съм? Какво съм? Какво съм? Ти си войн! Какъв е това мой меч? Каква е тази фаракка? Това е мой символ. Символит. А това е мой син. Кой той? Забейт! Разкажи за Спарта сега, Леонид! Леонид! Разкажи за Спарта, Леонид! Малко беше ли е подборит! Зави вече! Иде така! Разкажи за Спарта! През време! Спарта и цяла Гърция! Не старахме като паметник! Юридство трябва да! Велики спартанци! Велики спартанци! Колобавия и братача спартанец, иска така те! Разкажи за Спарта! Спарта и цяла Гърция, уважаеми зрители, би ти вид! Ще управляваш от мен, Леонид! О! Малко си много не нареди! Не убери им бри! Това е спартански презерватит! Чакай си! Ти! Къде ли? Къде сега, Леонид? Маняо, маняо. Не ми трябва този меч. Спарта се управляваше от мен, Леонид, и от моите се подвижи си рахи или свизит и за така те. И за така те. А кой чурува сега в Гърция? Ще ви кажа кой. Дефицит и за така. Само дефицит. И брат му кредит. А за капак на цялата тази мизерия, жена ни! Кюридит! Има теорит! И не така! Ще е тежки времена! Парите не стигат за нищо! Вчера се возих във градския транспорт! Преса беше като рождения ден на Александър Македонски! Пълно само с мъже! И не така! Хайде ме, ръцата храна! По едно време, гранския транспорит, контролерката, долен мръсотит, дойде при мен и ме пита, имаш ли билет? Казах не, тя се ядоса, като нямате билет, защо се возите в градския транспорт? Тогава я путнах с тълпата и скрещях, аз съм Карта! И се така! На времето бяхме млади кръв. На времето бяхме, казах. Слушахте ли, Олис?
На времето бяхме млади храбри спартанци, трибуни. А сега? От тогава бих още чекичит. А сега? А сега? Ако не се бих без персийците, играешме на пелот с момчетата. Някой казаше без ход, тук бяхше всичко ход. Аз изкрещадах, пъда ти най-кос! И те така. А удар ли? Не сте. Аз съм издал и по-добри удари твои, Люриц. Къде е точно? Няма за това. Не, точно така. Веднъж, след порена тежка битка с персийците, се прибрах в къщи. Ти къде живееш, Люриц? Крайната махала, най-накрая, трябва. Добре, кажи сега. Малка, 10-етажна сграда. Да не го обсъждаме това. Окей. Да. Влязох, като загубихме моята с персийците. Да. Влязох в хола и директно започнах да пекава по Херима. Е така, ме разхвърлив. Значи пекава като излиза направо да разложи ме на точки. За всеки случай. Червенит. Червенит точки. Жена ми пита Леониде, защо пекаваш върху Херима? Казах и, защото Херима е персийц. И се така. Друг път съпаднах на персийско село. Палихме цялото население. Един от нас изкрещя. Изпийте, мъжете! Тогава аз обаригам. Не! Мъжете ни трябват живи. Вижте колко са грозни жените им. Вижте така. Аз не съм случайен спартанец. Той не е случайен спартанец. Аз не съм случайен спартанец. Той не е случайен спартанец. Чувам гласове. Димил съм кръвнолит. Срещал съм се лично с кръвожадния персийски цар. Ксеркс. Казах, а ти кой си? А то отвърна, аз съм Ксеркс. Викам тогава, направи ми две ксерокопия на данъчната декларация. Вижте така! Присъствах лично на моята настроя. Отидох при кърците и ги стоих в редица. Къде ме се държи за печата? За печата! Гръцки диалект. Печо! Български пета! Произлезли се от нас кърците и те така. Петът. Питам го. Ахиле! Той е с петата. Петата го боли. Ахиле, какво те боли? Той каза Ахилеса. Вика му тапак. Ахилек ще стане чак след като отбрех. После погледнах момчето до него и попитах. А теб какво те боли? А те си. Кажи! И те така. По уния времена трибуните идах много по вашите земи. Единствените дома българи, които познавах, бяха Майя и Дагапаса. Правилно! Все така, все така! Точно така! Но въпреки това знаех много за България. Много за България! За времето баба ми, турен мъсен, да не казвам турболит, ме казваше, Леониде! Леониде! Ей, Леониде! Да се баба казваше, Леониде! От мен да знаеш, единственото, което пречупва спартанския меч, е перничкия винтел! И те така! Аз съм някакъв признак в историята. Не съм признак в историята. Не съм признак от историята. Аз не съм признак от историята. Точно така, аз съм модерен човек. И така те. Вчера направих така група на Фейсбук. Право. Мога да събера 300 спартанци, преди Славия да разбере 300 пена. Не да разбере. А мога да събера 300 пена. Преди Славия да събере 300 пена. Точно така, и така.